What? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в The Last Leviathan. Тази наша любима игречка, която вие толкова много харесате. Между другото се радвам изключително много, че тази поредица ми допада. Просто и на мен ме е голям кеф да я снимам. Играта е супер и днес не смятам да разтъкам нещо малко по-различно. Днес няма да правим кораб. Днес ще играем с направен кораб, който намерих в Steam Workshop. И въпросният кораб е ето това нещо тук. Това е невероятно. Да, тирант. Алфа тирант. Оле моле, това нещо е огромно. Нека го пуснем и ще се бием срещу абсолютно същия кораб. И смятам да избера отново ето този мап, защото е малко по-различен. И е странен, мъглив. И доколкото знам, може дори да има някакво значение на самите кораби, да оказва някакво значение на самите кораби. Това нещо, погледнете го. Оу, това е огромно. И на всичкото отгоре се движи. Дори не знам как да го използвам пълноценно. Нека преди този приятел да е дошъл, да почне да ни обстрелва, да изправяме всички копчета, да видим кое какво прави. Окей, с 5 имаме огнехвъргачки, толкова много огнехвъргачки. С 4 нямаме нищо, с 3 нямаме нищо. Аха, с 2 са уредията. Окей, с 6 нищо, 7, 8. Уу! Това какво? А, това са водните уредия. Супер. Та, с 9, да. С 9 пускаме в тези работи. Които... Погледнете за какво става въпрос. Уау! Има толкова много челюсти и изобщо остри работи, че направо не е истина. И погледнете, даже тук има очички. Това нещо е тук. Този далекоглед, този телескоп. Далекоглед, мисля, че е по-правилно. Това нещо изглежда уникално и сега. Нека видим какво ще направим срещу това приятел. Ето тука и сега да си пуснем всички блъскащи работи и какво ли още не. Оу, почваме лето. Почваме лето, това лагва. Това лагва, много лагва. Майко мила. Добре, поне го наклоних малко. Лошото е, че той почна да ми прави много, много лоши неща. Сега пробваме да се угасим пожарите. Please. Please, угаси се, пожар. Добре, малко не може да си угасим пожара. Това имам предвид. Ей, на тая игра е толкова нереално силен. Направо, не знам просто как става този номер. Как може AI на игра да е толкова силен? Вече ме разсече кораба буквално на половина. Изгубихме супер много радия. Това е меле, това е брутално меле. Даже вече нямаме опашка. Просто пичагата ни стреля и той яко. Добре, знаете ли какво? Защо, приятелите, не може да използвам уредията? Искам си уредията. I want my cannons. Добре. Явно не мога да го целя. Сега все пак искам да пробвам да си угася пожарите по някакъв начин. Вече почваме да изгубваме уредия. О, бой. Мисля, че скоро ще трябва да се предадем, защото нямаме управление. Много, много, много лошо пострадахме от това нещо. И не знам защо неговия кораб е на практика непокътнат. Това е много странно. Обаче се загубих толкова много неща. Останах без уреди, останах без нищо. И мисля, че това е края. Да, всекът ме удари с този залп. Този огромен негов залп от уредия. Вече съм на практика унищожен. О, бое. Този алфа тирант обаче все пак е нещо изключително. Да, явно не може да се справим с същия клас кораб. И все пак имаме последна надежда. Именно ето тези блъскащи работи. Ако мога се обърна, така че да ги ползвам. Което май вече на практика е невъзможно. Нямам нито един руб. Да, това беше край от нашия кораб. О, бое. Това приятел ни взриви с 3,23 минути. Добре. Може да спре скърчащия звук. И всички резачки, оглушлафове и всякакви работи. Добре. Значи не може да бием този кораб. Не и сега. Но нека видим какво друго, което е горе-долу като нашия кораб, може да бием. Та има разни интересни работи ето тук. Даже има и къща. Представете ли си къща? И в Workshop 5 трябва да има още работи. Погледнете за какво става въпрос.
Има е това нещо, което е Кракен, The Last Leviathan, по-точно The Leviathan. Добре, знаете ли какво? Искам да изпробвам тези работи едно срещу друго. Имат горе до един и същи брой блокчета, но силата им е доста различна. Нашия кораб е близо два пъти по-силен на теория, но ще ви какво значи това на практика. Отново се позна на този мап. Мисля, че по... трябваше да ни пусне на другия мап. Не знам, забравих какво отбелязах, но сега... това нещо отдалече изглежда толкова страшно. Все едно е един истински кракен. Така ли, да, Левайтан. Уау! Какъв е този залп? Уау! То, приятел, не се спира. Майко мила, бой за теб! Това, той е Левайтан, това нещо е огромно. Има супер много уръдия. Уау! Но все пак, ще му разкатаем играта и така. Да, вече го разцепихме на две. И сега, време е да ползвам малко горелки и раути. Гори, приятелю! О, бое! Сега, трябва го разрежа. Това става тук такова меле, такава каша. Направо чист пастет. Просто е така. О, бое! Сега, какво стана? What? Спечелих! What? Добре, не знам защо ми се взриви моята къщичка. Може и да е била неговата същност. Ами, това беше easy game, easy life. И сега искам да пуснем sandbox game мода, в който предния епизод направихме едно много странно нещо. Така че ако не сте изгледали него епизод, сигурно ви го препоръчвам. Ще има линк в описанието, също така и анотация в края на клипа, както винаги. Да, това е нещо, което направихме предния епизод и имаше още някакво форми това нещо, но в които беше много странна, но сега нека го скрапнем, тъй като мисля, че вече е запаметено. Надявам се да е запаметено и така ще направи една голяма глупост. Аз просто можеш да цъкна ето тук на Load Ship и да ме зареди един кораб паралелно на този. Добре. Толкова съм. Понякога се чудя на ека. Добре, нека спаунем Тиранта. The Tyrant. И трябва да го запаметим. Окей, Alpha Tyrant 2. Нека го запаметим. И да го пуснем във вода на този прекрасен мап. Този красавен мап. И искам само да видя какво ще направим с тези пирани. Това нали е пирания? Дай сега. С 9 пускаме всички раути. И почва да ни действа самата челюст. Ця това нещо ще го погълнем, нали? Какво? Чакай малко. Сериозно ли това ми се залепи на носа? Това нещо ми се залепи на носа. Тая къщичка, тая пирания. Не знам какво трябва всъщност. Къщички или пирания. Обаче, ми не пуска. Май го багясах това нещо. Багясах ли това? Или почваш да мръфаш? Твоята кожа, амбиция кожичка. Идва супер много, така че нека спалнем някаква мишена. Нека спалнем всъщност някакво галеона. И примерно... една... не знам. Не знам какво трябва да е това. Един... галей. Защо го пиши в играта галей? Галей ли беше всъщност? Добре, почва да лаги. Много ми дропват кадрите на този мап, когато спалнем повече от един кораб. Не знам какво става. Това... все пак играта е в... early access, така че това е напълно очаквано и сега имам всякакви работи, дед бият. О, как го скърчихме на две. О, бое. Това беше брутално. Направо го счупихме на две и платна и всякакви работи летят. Въпрос е, че има много лак, много нещо. Поне ето тук, къде са повечето кораби. Не знам защо я... това нещо, защо се случва това нещо. Обаче сега, имам ли някакви пожари, моля да ги угася. И погледайте даже горе, хвърчи вода, като при китове. Те мисля, че този имотвор се казваше, как се казваш това отвор на китовете? Знаете ли какво? Кажете ми в коментарите, защото наистина не се хещам. Как беше този отвор на над главите на самите китове? Тук има
2 галеона, нали? Това трябва да са 2 галеона. И сега време е да се насочим отново срещу теб, приятелю. И да те сгърчим на 2. Опа! Малко са ми трудни контролите на това нещо, тъй като то е толкова масивно и сравнително бавно. Обаче просто няма милост. Допрем ли се до нещо с всичките въртящи се работи и допренесем ли с малко уредия, просто всичко стана на пастет. Вижте, работи хвърчат. О, бой! Това е... Това е интересно. Само да не ме запали, защото тогава става лошо. И мисля, че това приятел беше там. Не успяхме да го взривим, обаче сега ще пробваме срещу ето това. Другия, който явно се оттегля, обаче няма спасение от тиранта. Тиранта, между другото, е почти непокътнат. Даже напълно. Аха, тук има малко липсващи блокове на едната перка, но все пак... What? Видяхте ли му платното? Да, това беше... Това беше интересно. Oh boy. И даже... Разни работи хвърчат от тето там, от къщичката. Всичко това стана на пастет, просто се разгуби. И сега време е да спрем малко тук циркулярите и всичките работи, които тръфат. Тук даже има някакви работи. Какво подявате трябва да е това тук отпреде? Това ми прилича с някакви капани. Има ли капани в играта, не знам. Но ето тук отсреща има едни къщички. Едни къщички, които аз сега се опробвам да снайперам, защото те май са нещо много враждебни за хора отсреща. И нещо май много искат да стрелят моето чудовище, което между другото е бая пострадало вече. Даже загубихме едно от тези неща. Не очия ми. Да, също може да ги водим очи, въпреки че технически погледнато очите на рибите са отстрани, тъй че това няма как да бъде око. Ноздрите, това са ноздри, които удрят и се въртят и правят всякакви работи. А между другото, тея мини така и не разбрах как се използват, майко мила. Това беше лошо. Това нещо не трябва да се движа в плечините, тъй като става малко лошо. Малко останахме без някакво руля, но поне все още имаме тези на опашката, които държат всичко здраво и не би трябвало да имаме проблем. Обаче се загубихме челюстта, загубихме си и това нещо, което там дъвчи, мели, нека кръстим мелачката, това нещо. Тук защо минах през... Ясно знам през какво минах, обаче... Видях само как хвърчат трески и сега ако мога да спра тука. И с кефейте и да се отстрелвам малко тези къщички. Между другото тези къщи би трябвало да имат стратегическо значение в самия сторилайн на играта. Тъй като в момента тя е в много ранен, много ранна фаза на разработка. И те първа ще добавят още супер много работи, включително и мултиплеер. Мултиплеера ще бъде страхотен. Имам големи очаквания за мултиплеера. Да. Кой настреля? Ти ли настреляш, приятел? Всъщност той май не стреля насам. Може и да има някакви интересни работи, които не знам за играта, например за платната. Защото съм забелязал, когато нашия кораб няма никакви платна, те пичаги ето тук избягват да настрелят. Само някой обаче. Той очевидно е бъгнат. Да, и продължава да настреля. Знаеш ли какво става, когато някой стреля моят тирант? Ето това става. Ето това става. Просто става един брутален масак. И между другото е по-добре да съм ама тук, защото holy moly. Не. И аз не знам какво най-прави там, обаче видяхте ли какъв залп от тежки гюлета се изстреля, беше изстрелян срещу мен. Най-вече от тези мортари. Мортарите между другото са нещо много опасно. Обаче изискват много голям скил, за да бъдат използвани пълноценно. Скил, с който аз не разполагам, обаче нещо не ми пречи да ги изпробвам. Може би в някой следващ билд. И като казах следващ билд, по принцип в предния епизод обещах, че ще ползваме едни работи. Именно тези работи са ето тези неща тук. Баласт танкове. Аха, виж, ето това нещо, стики грабър. Е било заклещено на моето чудовище.
е това нещо. Та, интересно ми е какво прави това. Няма никакво описание. Ще е много добра добавка, ако добавят някакви описания към тези неща. Какво правят те и така нататък. Или някакво wiki. Предпочитам ингейм, но сега. Не може да направим нищо с тези работи. Искам да използвам всъщност ето тези Rocket Propulsion Unity и да видим за какво става въпрос. Ще ги насоям ето тук. Предполагам, че забързват кораба, когато са над водата. И имаме някакво Rocket Booster-а. Честно ви казвам, не знам с кое копче се използват тези работи. И изобщо какво представляват, обаче въпреки това изпитвам огромно желание просто и така да ги сложа на кораба си, да ги изпробвам. Сега, това са много плитки води, нали? Окей, малко да се дигнам. Идеално. Сега, да видим какво правят тези Rocket Propulsion Unity. И май сме по-бързички от преди. Въпреки, че не ги виждам да действат. Но ако натиснем нещо, някакво копче, нещо. Окей, тук вече почваме да ползваме оръдия. 6, 7, 8, 9, 0, Alpha 9. Което така и не разбрах какво е. Между другото, какво според вас наистина може да е Alpha 9? Много интересно, но аз сега смятам да се върнем за ето тази къщичка, да я довършим, да я направим на пастет, защото никой не е право да ме стреля на тази игра, особено когато съм с такова чудовище. И да наречем епизод, защото като цяло съм притеснат от времето. Идната седмица ще ми е много трудна, тъй като съм презаписал бая клипове, тъй като имам важни работи свързани с университета си и искам всичко да бъде както трябва, да няма клипове, да има клип... Вау, да няма клипове, да има клипове всеки ден и да сте доволни. Дори това да значи да стоя до 4 часа вечерта, искам просто да има клип и то качествен. Така че, между другото, ако искате да ме подкрепите, знаете какво направите, ударете този лайк бутон и те, приятели, аз не знам защо не мога да се доближим достатъчно до тях, просто ни заливат с патрони. Окей, знаете какво? Ударяме ръчната и тука и сега стана мазало. Бой за вас! Просто един огромен залп от уръдия и вече няма къщички, няма кулички, няма нищо. Всичко просто е изравнено с земята. Включително е това уръдия там, нали? Интересно обаче защо не мога да го оцеля. Окей, вече мисля, че всичко стана на пастет. И дами и господа, това ще бъде всичко от мен и този невероятен тиран, с който се позабавяхме днес. Кажете ми какво мислите за тази идея да вкарваме различни билдове в нашата игра и да ги изпробваме по именно ето този начин. Билдове на други кораби, кораби като самия кораб и така нататък. Да, благодаря ви, че гледахте. Надявам се да се видим и следващия епизод. Чао!